Здравейте хора, тук е цялата снимачна. Какво направим? Ама боже, тай не може да се оправи. Ето както ви обещах да Ама телефона така се държи. Ето как ви обещах да ви покажа в детството. Ето я. О, хвала ви, Харинка. Ще играем на криница. Сега ще играем на криница. Да, сега ще играем на криница, хора. Ама тая криница ще през всяка 5-та минута издаваме звук. И при първа минута, през 3 минути и през 5 минути издаваме звук. Аз съм котка. Аз съм куче. Аз съм тигър. Аз съм вълк. Аз съм вълк. Добре, тя е вълк. Ти може да бъдеш жабка. Клак! Аз съм кон. Я как трябва кона? Ама така няма да се чуи. Да. Жабка. Клак! Клак! Добре, или започваме. Учаме. Дай на камка. Аз не съм. На чук магаря съм първа. Втора. Аз съм била рожденичка. Така, че аз се решавам. Поздравяваме на рожденичката, Да. която беше вчера. Да. Така. Аз съм първа. Ти си втора. Ти си първа, втора, трета, четвърта. Ако го искаш. Ама ела тук, дай си крака, ма. Добре, продължаваме. Чук магаре хлоп. Чук магаре съм. Пахам се, аз не броя. Чук магаре хлоп. Излизам. Чук магаре хлоп. И влизаш в гънито. Янито, жуми. До 20 и бавно. Да, 20. Дай бавно. Ама, чакай, добре. Мама! Тук трябва да стане. Тук трябва да стане 5 минути. Издаваме звук. Ела, аз знам перфектно място. Да, хора. Тя тук идва. Елати. Така. Хора, сега сме. Не, там не дава. Имаме още 2 минути, издаваме звук. Ма няма в палатката, вътре са полицаите. На мен ми станаха 3. А на теб? На мен 2. На мен 3. Ела, тук е филмът. Приятели, сега търсим. Коли има. Тук много коли има. Така. Хора, май взях гънито. Елаче, бързо. Взях гънито. Взях гънито, май. Елаче. Тук никой да не навича. Така. Скахме само, че взем джип. Така, хора. Остават още 1 минута. Идва. Хора, чакайте!
сега трябва да зададем звук. Мяу! Стига толкова. Давахме и жокер. Сега трябва да остане 10. Чакайте, да, може да дойде оттам. Чакайте. Така хора. Че мен не ме видяха. Как така? Стана. Че мен не ме видяха. Мен хора не ме видяха наистина. Мен не ме видяха. Още съм за джиба. Как я видях? Я върви като някакъв слон. Малко съм. Хора. Така. Не останах само сама. Трябва само на 10. Ето, че 4 минути трябва да дам звук. Така. И до 10-та минута, ако оцелея, съм шампион. Няма никога да броя на крайница. Май аз печеля, защото чак ги намериха. Така, хора. Останаха. Ще бъдем себе. Минке! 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 Не, мен не ме хвана. Даже ме видяла. Който оцелее до 10-та минута е шампион. И някой ще е Роби. Всички ютубъри идват. Ти имаш като моя iPhone. Аз не те си ма спокойно. На мене е 3. Как 3 Има 3 минути не става до 10. Иначе ако ние трите спечелим, тихо, ако ние трите спечелим, Гънито ще ни е Роби. Гънито ще ни е Роби до утре. Да. Ние ще сме шефовете, тя ще е домакин. Остават още 2 минути. Внимавайте. Трябва. Тя някъде сега се е скрила, казвам. Тя не следи. Да, и сега от някъде ще изкочи, казвам ви хора. Сега от някъде ще изкочи. Добре, че бягаме и ние сме по-добре и бягаме. Ама тя трябва да ни пипни. Да, имаме по 3 шанса. Тя трябва да ни пипни, ние не сме го... Ама чувствия, че някога хеди. И аз имам чувството, че някога. Ма тя трябва да нахвани, защото имаме по 3 шанса. Ма тя ни го каза. Защото сме прости. Хора, тук може да се крие. Ето я, видях я. Хора, видях я. Хора, бягаме. Колкото си може. Аз никой не мога да напобеди. В границата. Ще е паркинга. Разминах се. Остава 1 минута. Остава 1 минута. Само я пустим. Не, тая се шегува, просто.
Тя просто кляка само и да. Просто малко е необичайно, че... Тук няма да намери. Вижте. Така хората е нормално. Приятелки. Хора, остава точно... Чакай, мат,